Защо запалихте тези знамена? Защото тези знамена са символ на нещо, което аз не възприемам. На ценности, които са извън моята култура, на отношение към хората, което е изключително нехуманно. По тези причини аз реших, че ще изразя моето становище към тази инвазия на чужда култура, на чужди отношения, с едно запалване на техните символи. Тези символи съм си ги купил сам, със собствени средства, за разлика от много други вандали. Аз съм си позволил да отделя собствени средства и да закупя тези порочни за мен символи. Казвате инвазионна. Има ли нещо последно време, което ви е провокирало към този акт? Което се е случило последните месеци? Случиха се много неща, не само последните месеци, последните години се случиха. Нашата нация си отива като... Ние отива, се свършваме като нация. Това става с изключително добрата намеса на притежателите на тези символи. Като започнем да изброяваме и лобистките закони, които се приемат срещу нашия народ, срещу нашата нация, включително и закона за земята, на подмолните договори за концесиите, които ограбват нашия народ. Като преминем през факта, че 50% от нашето население вече е напъхано в кофите за боклук. Там са учители, там са голяма част от нашата интелигенция. Всеки ден аз ги виждам в кофите, как там търсят своята прехрана. Благодарение на тези притежатели на тези символи. Добре, но същевременно, ето, обществото като че ли се събужда. От една страна постоянно се говори за гражданското общество, виждаме по медии, по телевизионни предавания как се появяват хора и говорят от името на гражданското общество. Не вали успокоява това? За кое гражданско общество става въпрос? За това, което е структурирано от множество НПО структури. Онези НПО структури, които усвояват европейските фондове, онези политически НПО структури, които са прикачени към всички партии, властимащи. За това гражданско общество ли говорим? С тези хора ли ще градим гражданско общество, които извличат дивиденти от насъбралото се недоволство в нашата общественост? Онези средства, които би трябвало да са за народа, се усвояват от не повече от стотина хиляди човека, които са обвързани в тези НПО структури. Добре, сред тях има доста интелектуалци. Вие какво? Да не би да не вярвате на интелектуалци? Кои са тези интелектуалци? По какъв начин се определя дали един човек е интелектуалец? На базата на това, че той има блог в интернет и декларира някакво мнение. Това ли е интелектуалец според вас? А може би човек, който е завършил с някаква диплома, който се е изявил в сферата, в която работи, може би това все пак е интелектуалец. Като стана дума, вие с какво се занимавате? Как се казвате? Аз се казвам Евгений Попов и съм асистент по ядрена физика към Института по ядрени изследвания и ядрена енергетика към БАН. Не се считам нито за интелектуалец, нито за учен, макар че се занимавам с тия неща. По простата причина, че в днешно време точно тези НПО структури са опорочили думата интелигенция, опорочили са думата наука, опорочили са и понятието на гражданска позиция, гражданско общество. Какво ще кажете с последни две думи на хората, които живеят в тази държава, България? Какво ще кажа? Стремете се да бъдете българи. Помнете, че българското, само българското ще ни спаси. Никакви залитания по чужди култури
още повече такива, които са изградени на основата на геноцид. Нека да се върнем на тази символика, която непрекъснато пропагандира, че всява демокрация по цял свят. Тя е стъпила на геноцида върху цял един континент. Толкова скоро е било, когато дори в рамките на 2 човешки живота. Малко повече от 100 години е минало от последното клане, което е извършило над местните хора в техния континент. А в Европейския... Нямате ли вяра в Европейския съюз? Ето, като че нещата тръгват към една хуманизация в обща европейска рамка, в която се намираме? Хуманизация за кого? Значи, средствата, които ние наливаме като членски внос в този Европейски съюз, са много повече от средствата, които се дават. И освен това, тези средства нерегламентирано се раздават на точно тези НПО структури. Да, обвиненията са по-скоро адресирани към администрацията, която тъне в бюрокрация и в шуробаджанащина и в такива неправомерни практики. След като предварително не са изградени точни регламенти, по които да се членува и по които да се администрират цялата тая ситуация, как въобще можем да говорим, че това ще даде начало на нещо полезно? В настоящия момент ние изключително черпим негативи. Ако вземем, например, монопола, който е нанесен от страна на външните корпорации. Нека вземем Била, нека вземем Kaufland. Те взеха нашите пазари. Те продават боклуците, които се произвеждат в чуждите страни, едновременно с това правят дъмпинг на нашите собствени стоки. Къде са нашите производители? Как може една държава да продължи да се развива без да има производство? Как е възможно това? И отново аз бих искал да кажа, спасението на тази нация, ако може да се определи нацията на българите като нация, защото българите са съвкупност от много нации. Тук не опира... Етноси, да. От много етноси. Тук не опира до кръвна линия. Тук опира до духовност. Това е и понятието българин. Човек, който е издигнал на пиедестал духовността, мъдростта и който се е отказал от кражбите и лъжата. Колко от присъстващите в тая страна могат да изпълнят условието да бъдат българи? Колко? Единственото спасение е да се обърнем към честността. За мен това е спасението. Бих искал да кажа също, че с този акт аз осъзнавам много добре какво съм извършил. Осъзнавам много добре, че в момента аз мога да търпя само негативи. Аз мога да търпя негативи в работата, аз мога да търпя негативи в личния и обществен живот, благодарение на това, което съм направил. Това мога да кажа. Благодаря ви за взетото от мен интервю.